Скъпи брати и сестри, честито Рождество Христово! От името на многото църкви в рамките на нашия съюз на евангелски баптистски църкви искаме да ви пожелаем едно благословено, изпълнено силно със Святия Дух, с Неговото присъствие и с помазание отгоре Рождество в тези светли празници. Всичките богослужения, всичките инициативи, цялата дейност, която всъщност се енергизира в този сезон, да бъде наистина използвана от Бог. Това е молбата ни за слава на Неговото име. Рождествената история е една уникална история. В нейната простота обаче е загатнато и бъдещето. Не само идването на Спасителя, но Неговото царуване. Живеем в един свят, който е пълен с неща, които бихме желали да променим. От войните, на които сме свидетели, до социалната, пък и политическа неправда много често. А да прибавим към това и ситуацията, в която се намира целият свят. Екологията в този свят. Имаме нужда от истинска промяна, но тя няма да настъпи до край на този свят, докато Христос не дойде отново. И нека това Рождество да бъде един поглед не само назад към Христос, но и напред. Към онзи, който ще царува, чието царство няма да има край и чието второ идване ще бъде установено наистина и мир, и правда, и едно вечно царуване на нашия Христос, в който ние вярваме. Честито Рождество Христово, бъдете благословени! Това са хладни времена. Навън е студено. Много хора изпитват самота, изпитват студ, изпитват неориентираност в това общество. Изпитват липса на надежда и незнание на къде ще продължим. Сезонът е по-специфичен заради студа. Но празника Рождество Христово ни позволява да намерим една друга топлота. Вътрешна топлота, която да можем да споделяме. Всъщност това е празника на въплъщението на Бога. Или съвременната дума е материализирането на Бога. Един, който никога не е имал физическа същност, приема тяло с цел да бъде един от нас. Да живее сред нас, да може да сподели с нас битие и в крайна сметка, умирайки на кръста, да ни даде живот, бъдеще и надежда. На свой ред той сега нас призовава да бъдем въплатени. Този свят има нужда от Неговото Слово отново и отново да се въплъщава в поредния човек, в поредния мъж, поредната жена, поредния старец, поредното дете, които изразяват топлотата на Бога. Затова този студен сезон е прекрасна възможност да покажем топлотата на истинското благовестие. Нека Христос да обитава в църквите ви, в домовете ви, в сърцето на всеки един от нас. Честито Рождество! Амин! Честито Рождество!